Добър вечер! Вие сте с предаването По-Планай. Тук се намираме в село Трите курви, понеже има много курви и чак ме фаща. Сега отивам към следващата изпълнителка. Как се казваш, моето момиче? Рачка, Пур. Откъде си ти, мама душиче? От Трикурков. Откъде? От Трикурков. Каква си? На колко си години? Малка съм. И каква си? Богата, милионерка? Аз съм милионерча, ама баба и дядо са писанерчета. И колко си ма баба и дядо си на месец? 1000 лева, не знам. Те са излезали големи милионерчета, бе. Коя песен ще ни спееш? Песничка или стихотворение? Песничка. Коя песна? Милионерче. Айде, си сега, това е само твоето. Усмивка към нашата красива камера, Samsung, Сенис Ериксон. И давай, ти си. Ама ще дават по телевизията. Да, разбира се, моето момиче, ще дават по Трите курви, то е нашата програма. Ама претимно. Абе, навсякъде ще дадат на душа, па ти взе тук да се кърчиш малко, да ни покажи това милионерчета, пенсионерчета. Всички купанари от лесница. Дай! Яша! Фу! Виж, почерли му телефонски да. Не се подигравай, давай, обръкни по-дълбоко, имаш пари, няма, не се съжалявай, ти съм паралия. Не се подигравай, милионерче, не се подигравай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари, писюнерче, давай, не се съжалявай, ти си паралия, дядо, не се съжалявай. Айде бе, дядо, ти си, айде давай, дядо, ти си писюнерчето. Давай. Аз почвам да Номено си ти, 4, 5, 6. Дяда бе, баба, да плачеш. Номено си ти, 4, 5, 6. Баба, да,